are not complex, I'm sorry, I am not impressed. Back on my bullshit again, I'm having way too much fun. I'm in a section with 7K monsters around me, I swear I can't only touch one. That I'm at an all time. Какво става, хора? Ръцъкваме Clash Royale. Това е първи епизод, в който щях да правя чест опенинг. Имах много често, но просто клипа се развали, микрофонът ми спря да работи и средата точно на клипа, когато беше заснет и преработен, до половината на клипа имаше говор, но след това нямаше. И сега снимам нов клип, в който ще направим този краун чест, поне и него да отворим, разбира се. Та да започнем битките. Няма да е много дълъг клипа. Някъде, мисля, че макс 10 минути, не повече. Така, тръгват ми тук сега с елит барбарианите и един Ice Spirit, много демич ми взеха, нищо. Пускаме един Giant Skeleton на върха, след това пускаме екзекутор. И там сега, гледайте какво става. Екзекутора, особено отзад, този двоен демидж. Ха. Ще трябва ли аз запълне? Не. Така мисля, че знам какво ще трябва да правим. Както винаги елит барбарианите сега ще дропне. Ето, пускаме. Нямам проблем с тях. Нямам никакъв проблем с елит барбарианите. Веднага един джан скелетън. Тук са приготвени за зап. Запаме и... кулата му е джиджи. Разбира се, ако гръмне, кулата ще е супер. Точно това и стана. То сега ще се опита да вземем този тауър, но няма да го дам, разбира се. Тук ще дропнем елит барбариани да убие Уизарда и след това да се насочи, но той ми дропва. Тук пускаме. О, лошо. Зап. Горе и барбаряни бързо. Горе стана лошо. Трябва печагата да се погледне горната кула много бързо, защото стана лошо. GG. Така, трябва ни още една победа. Дано да я направим. Вижте сега, нямам в момента с какво да пъшвам, освен ако направя така, така. И тук да чакам за зап на скелети, освен. Но той няма скелети, има пека. Това е четвърт лео, ужас. Пошвам дроп неща, един гости знае.
Искам Инферн Тауъра да опита да вземе Пекстън. Това няма сигурно да стане. Пекстън е много здрава между другото. Склата почна да бие вече по дракона. Което е добре. Екзекутора отпред нарочно. Мисля, че той отново ще използва пекта. Вау. Този фаербол, този фаербол просто... Ето го изпуша. Момент, че ме звънят. Та, връщаме се тук, продължаваме с битката. Текста му умря. Тук сега се опитваме да пуснем сили барбарианите, но не се получава. Сега ще пробваме и с Giant телефона да пуснем. Само да не се пусне текста. Той е пуснал обаче, което е доста добре за мен, ще мога да пусна. Не, няма да мога. Ще мога да пусна с... Велик Барбарианте от другата страна, но... Оставя друго. Тук веднага. О, ще се получи ли? Ще се получи ли за тези някакви секунди? Ще се получи ли? Хайде! Бързо таларе! Хайде же. Е, ми биха на 0-0. Това бързо ще направим тази битка. Защото имам малко време и трябва да ходя на тренировки. Така че... да, сигурно сме разбрали. Добре, помпа и аз бълен. Явно нямам какво да пусна. Тук сега той ще се просто с тази спирата. Добре, спасихме се от този пъш. О, мамка му. Може да си скажа сега. А, то остава двиг. Няма, не е вярно. Сега ще дропне барбарианите, усещам го. Добре, ми се изволихме на Мега Миньона да удари тук. Сега ще чакваме, да не се пусне ли аз спират или не. Точно това трябваше да стане. Не му разбия по този гаден начин кулата. Как се опитва да направим нещо?
O, ne, ne, ne? И отново събра достатъчно еликсир. Това е просто нереално. Ами биха на хора, биха на жестоко на убиха, отрепаха на отбой. Биха на отрепаха на отбой, направо на разпраха. Следна двуминутна битка. Дано да взема поне тази, за да отворим честа. Дропни така или барбарианите. Той пусна Рао Джан, който не трябва според мен да пусне, да пуска. Но е как и да. Покладно, стабилно. Стабилно лагване. Сега сме там така. Взимаме да отчет когато електризов и не чета. Много, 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 много лошо. Готвяме си запис, тестваме за вчера, който има. Този фаербол не оцели единия барбариан с него. Това дали ще е GG на кулата? Да. Бап. Та, два пъти мисля, че ще удари. Не, един път ще удари бомбара. Ало. Добре. Добре. Взема съм от телефона. Извинявам се, че дигна по време на екипа, но налага се все. Тук сега малката пъш се получава. Негова страна. Тук сега дропаме веднага елит барбарианите. Тук не ни помогнаха особено много. Добре, едната бомба ще гръмне. Имаме и втори джант скелетън. Тук слагаме един инферно тауър за всеки случай. Искаме лога. Запай, това е GG. Прави с победата. Дами и господа. Дигнахме 3210 купи и ще отворим този кран чест. Да видим какво ще ни се падне. 574 gold, 4 джема, 20 найта, 24 кенон, 24 минахорд и 8 мускетер. Та, това ще отклипа хора. Лайк, сабскрайб, коментирайте ако има някакви въпроси и довиждане!